Дами и господа, продължаваме с среща номер 6. Предстои интригуващ боксов матч, категорията 68 кг, с продължителност 6 рунда по 3 минути. Професионалната боксова среща ще се проведат по правилата на WBC, World Boxing Council и EBU, European Boxing Union. Аплодисменти за бойца в синия ъгъл, Георги Величко! Аплодисменти и за бойца в червения ъгъл, Борислав Национален боксер със значителен опит в аматьорския спорт, с актив от 2 победи в професионалния бокс. Още веднъж, приветствайте Георги Величко! В червения ъгъл е 23-годишен абсолютен нокаутьор в професионалния бокс, с актив от 9 победи, 9 мача, 9 нокаута, 8 от които постигнати още в първия рунд на двобоите си. Дами и господа, приветствайте Борислав Велев Рой! Реферът в боя Антонио Григоров. Винаги битка между двама непобедени боксьори е супер интригуваща. Георги Величков беше спрял с бокса за около 8 месеца. За тази среща се подготви самостоятелно Асен Василев в неговия ъгъл. От другата страна Борислав Велев, който се завръща след контузия. Той трябваше да се бие на предния Макс Файт, но за съжаление травма му попречи да има матч. Сега изглежда, че всичко с него е наред, така че с нетърпение очакваме да видим как ще започне тази среща и дали Георги Величков ще бъде едва втория боксьор, втория съперник на Рой, който ще оцелее до втория рунд. Само на 21 години е Величков, израства в школата на академик при Бойко Карабойков. 2 години тренираше и в ЦСКА. Много талантлив, много сърцат. Начало на битката и двамата с обратни гардове. Първо попадение за Борислав Велев. Проверителни, опознавателни удари, сякаш. Преди той да предприеме малко по-сериозна атака, сега добре да срещна съперника си, точно когато той правеше крачка напред. Велев тренираше в боксов клуб Левски с най-добрите аматьори там, няколко момчета, които са шампиони на България. О, какво ляво круше! Чувате колко различен е звука при контакта на ударите на Борислав Велев, начин по който той се опитва да се съсредоточи цялата сила в ръката си. Притежава и техника, притежава мощ, експлозивност Борислав Велев. Това може да бъде и последният мач тук в България, защото след тази среща той заминава за Англия. Хубаво ляво круше на Рой. Пропусна тук един удар, но имаше прихващане на ръкавицата, незабавно забелязано от арбитъра. Антонио Григоров, още един матч, в който той ще следи за спазване на правилата. В предишната среща се справи превъзходно и в точния момент спря битката, за да спаси наранения съперник на Петър Драганов. Тук спести лявото круше, за да вкара комбинация от удари в тялото. Завършила и с лява круше горе, високо в главата. Виждате как се позачервиха вече двете страни от лицето на Величков. Още едно точно попадение за Велев. Не бърза Борислав Велев. На него му е ясно, че тези победи с нокаути в първи рунд дават самочувствие, но той има нужда да прави рундове, защото до момента за 9 срещи е изиграл само 12 рунда, което е много рядко при професионалистите. Три последователни попадения с дясната ръка, след това комбинация десен-ляв при оставащите минути 15 секунди до края на първи рунд. Зверско попадение в тялото, десен апъркът. Може да удря много здраво и с двете ръце Борислав Велев.
тук добре избегна лявата ръка на съперника си и продължава да стъпва напред към него. Продължава да го застрашава, да го притиска дори само с присъствието си. Опитва се да пане добра дистанция. Величков, но сега е вкаран бъвъжета. Жестоки удари отново в главата и тялото. Ляво круше. Прекрасно попадение на Велев. Само фактът, че се размина последния удар, може би спаси тук Величко в тази комбинация от 8 последователни попадения. Просто си представете с какво самочувствие първо и след това с каква сила и мощ трябва да разполага за 8 последователни попадения. Величко сега започна да отвръща на ударите. Успя да вкара два удара, но те не бяха чак толкова мощни като тези на Борислав Велев, който отново затяга примката. Не му се ще да дочака втория рунд. Тук някъде дали няма да пробва да приключи срещата. 10 секунди остават. Десен прав в главата и ляво круше, още едно ляво, дясно круше в целта. Проблеми за Величко. Тежки попадения. И ето го едва втория съперник на Борислав Велев, който ще види и втори рунд в професионалната му кариера. Боби е много класен боец, призна преди срещата Георги Величков. Не успях да се подготви на 100% заради дългото ми спиране, добави още Величков. Но се надявам да се представя достойно и да направя добър матч. Ще се завърна в бокса през тази година и ще вляза в много по-добра форма, казва още Величков, чийто дебют беше през 2021, като тогава той победи Милен Миленов и Георги Андонов, като ги нокаутира и двамата. Сериозна устойчивост показа той, ако не е друго, тъй като имаше няколко много чисти попадения в главата му. Не е трепна той сякаш, ще остана на крака. Това между другото и първи съперник за Борислав Велев, който е с положителен актив. Нещо, което изобщо не прави впечатление на Велев, а виждате как той играе в типичния си стил, търсики нокаута във всяка една секунда на матча. Сериозните аплодисменти, които чухте преди малко, беше заради влизането в залата на Валентин Банишев, един от участниците в финалните две битки за вечерта. За него обаче след малко тук сме на път да видим втория рунд, началото на втория рунд на сблъсъка между Борислав Велев и Георги Величков. Дали ще продължи в същия стил Борислав Велев, агресия, комбинации, много мощ в ударите. Пробва да обърка сега съперника си с въртенето на дясната ръка. Проверява реакциите му, преди да последва още една продължителна вероятно атака. Много добро ляво круше в главата, добави и десен прав Борислав Велев. Отново притиснат към въжетата е Георги Величков. Какво ляво круше? Остава той все така устойчив на краката си. Но отново е затиснат, върти към дясната, към силната ръка, сега и към лявата, сменя гарда незабавно Борислав Велев. Интересна реакция, незабавна мигновена реакция от Велев. Реши да отвърне тук Георги Величков, разбра, че само с затворена защита няма да стане. Отново обаче захожда към лявата ръка на Велев, който не се посвани да пусне веднага лява куше. Смени гарда. Непрекъснатата смяна на гарда обърква Величков определено и в един момент той става статичен. Просто се чуди в каква посока трябва да завърти, за да не получи удар. Опитва се с финтове Борислав Велев да намери свободно пространство в плътно прибрания гард. Десен прав в главата, ляв опъркът. Отлична работа на Борислав Велев. Ако някой гледа бокс за първи път, сега може да види в перфектно изпълнение всеки един от ударите, които се изискват, ако искаш да застрашиш сериозно опонента си. Колко още дълго може да продължи Георги Величков да получава обаче такива удари? Тежко ляво круше. Върти отново наляво, сменя гарда Велев и отново завърта в обратната посока Величков. Чуди се вече как да избяга от ударите на съперника си, вместо да помисли самия той за атака. Това е единствената опция сякаш пред него. Точно това очаква и Борислав Велев. Величко да тръгне в атака, за да може да има малко повече възможности да пласира чисти удари, защото сега защитата на Величков е много плътно прибрана до главата му. По-малко от 50 секунди вече ще успее ли Борислав Велев да приключи срещата сега. Или няма да настоява на всяка цена да го направи и ще дочака третия рунд. Малко по-добре стои в този рунд Георги Величков, но разликата е в това, че знае как не трябва да остава на едно място в нито един момент. Се задържи повече от 3-4 секунди.
продължава с ударите в тялото. В моментите, в които ръцете на Величко са вдигнати нагоре, за да предпази главата си, Велев не чака дори секунда и се сето такива попадения в тялото. След това и се съпъркат в главата, разклаща сериозно 10 секунди преди края на рунда своя опонент. Радослав Митев Джоко беше единственият боксер, който изкара до третия рунд с Борислав Велев. Вахловия пърката около ше. Удар тук имаше две некоректни попадения от страна на Борислав Велев, но просто или не чу звука на гонга, или просто се увлече от хубавата комбинация. Ако имаше още 10 секунди, нищо чудно, и тук вече срещата да беше приключила. Окуражават сега Георги Величко в неговия ъгъл. Казват му спокойно: трябва само да се вземеш в ръце, трябва само да се съвземеш, продължавай. Окуражителни думи няма как да бъде иначе, при положение, че от всякъде личи, че Георги Величко губи срещата. Когато непобеден боксьор е на път да загуби, той може би в последната така заключителна фаза от срещата е най-опасен. Дали Борислав Велев няма да внимава за точно един такъв момент? Това е шансът на Георги Величков. Той загуби убедително първите два рунда. Работи като шофьор във фирма за поддръжка на кафе машини Величков. И реално няма чак толкова много време да тренира, докато Борислав Велев се е фокусирал на 100%. Той прави уникални тренировки. Всяка сутрин тича с много тежки кубинки, също както Мохамед Али. До летището има си специален маршрут, за да се подготви кондиционно. Започва с ляво круше, след това и с десен прав. Незабавно тръгва в атака, дори не си помисля за секунда, че трябва да съхрани силите си, тъй като ги има предостатъчно. Още една комбинация от 4-5 последователни попадения. Интересен тест за Борислав Велев. Доста от другите му съперници рано-рано се огъваха под тежката бомбардировка, но сега е малко по-различно. Определено личи, че разполага той с огромен запас от въздух. Тук пробва контратака Величков. Много плаха беше тя. Абсолютно без никакъв успех. Зачервено вече и цялото му тяло, и цялата му глава. Вдига високо ръцете. Дали това няма да доведе до нова комбинация от удари в тялото му? Опитва се отново да загражда Борислав Велев. Тези финтиращи удари имат една единствена цел — да накарат Георги Величков да премести гарда си. Сега добро движение и на тялото от страна на Велев. Единствено стои в защита Величков. Вече няма абсолютно никакъв отговор на това, което вижда срещу себе си. Апъркътите са може би най-силният елемент от играта на Борислав Велев. Може би пълните начина, по който той нокаутира Радослав Митев Джоко с няколко брутални попадения, именно с тази техника. Минута и 20 секунди до края на този рунд. Поглежда няколко пъти вече към шортите си Борислав Велев. Изглежда има нещо, което го притеснява. Отново стои на далечна дистанция. Георги Величков разбраще в първия рунд, че го чакат тежки минутки срещу Рой. Ляво круше в главата. Комбинация от три удара в тялото и дясно круше в главата на Величков. Притиснат в ъгъла, дясно круше, още едно дясно круше, апъркът в тялото. Поредна ефективна офанзива на Борислав Велев, но вижте, че Георги Величков се оказва костелив орех, не иска да се пречупи. Опитва се всячески да разкрие гарда, да отвори ръцете на опонента си Борислав Велев. Поднася му какво ли не, само и само в опит да види за секунда това открито пространство, от едва няколко сантиметра, от което той се нуждае, за да пасира директен удар. Сега много интересно, обърна гарда си Велев, преди да се върне в неговата любима стойка, обратен гард. По-малко 10 секунди вече до края. Ще добута и този рунд Георги Величков. Следващия вече ще трябва да помисли какво да промени, защото вече навлиза в втората половина от срещата, ако може така да кажем. Дали това не е била и тактиката на Георги Величков — да изчака Борислав Велев да се изразходи в първите три рунди, евентуално тогава да пробва да направи нещичко. Но това, което виждаме, Велев се чувства много добре. Виждаме, че спарингите в боксов клуб Левски с
Божидар Джуров, с Ясен Радев, дори и с момчета, които са от тежка категория, се отразяват много добре на Боби Велев. Това е като дългите маратони. Ако веднъж решиш, че си навлязал в фазата, в която можеш да продължиш да разходваш енергия все по същия начин, няма, изтощението стои още много далече напред във времето. Така изглежда Велев, че точно навлиза във форма в момента в срещата. Антонио Григоров отиде преди малко във ъгъла на Боби Велев и му каза да внимава, а виждате Васко Алексеев и Александър Владимиров дават инструкции, малко по-късничко ще видим Сашо Владимиров, един от най-легендарните и успешни български боксьори в ъгъла на Йосиф Панов, пепелянката, който ще има за съперник много корав сърбин Никола Влайков, често матч. А сега време за четвъртата част. Ето, че за първ път в своята профи кариера Борислав Велев влиза в матч, който е след трети рунд. Беше посъветван, изглежда той от своя ъгъл, ако види възможност да приключва срещата. На това се дължи и по-настървеното влизане, сега което направи Борислав Велев в четвъртия рунд. Не е лошо ляво круше. Винаги действа с комбинация Борислав Велев. Това е огромен плюс за всеки един боксьор. Ето, че дори в момент, в който Величков увеличи много дистанцията между двамата, Велев вече беше пуснал лявата ръка и не се отказа. Вкара я до край и сега вече праща съперника си на пода. Явно ще спази и треньорските указания и ще се опита да приключи срещата сега. Няколко поредни здрави крушета и най-сетне Георги Величков чува отборяването на рефера. Изглежда добре, казва, че ще продължи матча. Антонио Григоров му каза, че много бой яде и просто трябва да внимава. Сега ли е момента, в който Борислав Велев ще приключи срещата и ще сложи край на агонията на Георги Величков? Много ми се иска Величков да се подготви добре, защото определено има качества. Един от най-талантливите боксьори на Академик. Оле-ле, какво ляво круше. След това и още едно. Намеса на рефера и матчът приключва. Отново великолепно решение на рефера във втори пореден матч. Няма смисъл да се рискува здравето на Георги Величков, който не отвръщаше на ударите. Огромно уважение за Георги Величков, който държеше да приключи срещата стоеки на краката си, а не долу на земята, пратен от своя опонент. Още веднъж уважение и за решението на съдията. Страхотно решение. Това е начинът те да бъдат съхранени, бойците да бъдат съхранени. На световно ниво реферира днес Антонио Григоров. Много жалко, че дълги години не получаваше възможност той да бъде рефер на големи възлови боксови мачове в България. И сега най-сетне показва какво може. А Боби Велев с 10-та победа, с нокаут от 10 мача. Не е лошо начало на професионална кариера. Наистина с нетърпение очаквам да видя какво той може да постигне и зад граница. Вярвам, че това важи и за неговите най-големи фенове. Лично на мен много ще ми липса, но се надявам да го виждаме отново на гала вечер или на Макс Фай, да го кане, защото не е чак толкова далече да хване самолета, но пък в Англия ще има възможности да се развива, защото там спаринг партньорите са на много по-различно ниво, професионалният бокс е по-развит и съм убеден, че ако го види някой голям промоутър, може да му помогне страшно много за развитието на кариерата. С технически нокаут победа за състезателя от червения ъгъл Борислав Велев Рон!